Тези камъни са на почти 2000 години. Те стоят край древни римски пътища, по които някога са минавали войници, търговци и пътници. В Рим гробовете не били скрити. Те стояли край пътя, за да ги виждат живите. Всеки камък имал надпис. Понякога сериозен, понякога тъжен, понякога изненадващо смешен. Римляните не се страхували да говорят за смъртта. Те я превръщали в кратки послания към бъдещето. Някои от тези надписи са оцелели, други знаем само от книги. Но всички звучат странно, познато. Все едно хората, които са ги написали, говорят направо на нас. По римските пътища някога стояли хиляди надгробни камъни. Не скрити в гробища, а край пътя, където минавали живите. Всеки пътник можел да спре и да прочете, и тогава започват историите, издялани в камък. Не бях, не съм, не ме интересува. Един от най-странните надписи от Римската империя. 4 думи. И цялата философия на живота. Не сме съществували. После сме били тук за кратко, а после отново ни няма. Бях това, което си. Ще бъдеш това, което съм. Римляните често пишели това на гробовете си. Не като заплаха, а като напомняне. Всеки жив човек върви по същия път. Пътнико, не се натъжавай. И на теб ще ти се случи. Надпис, обърнат към случайния минувач. Към всеки, който минава покрай камъка. Пътнико, не се тревожи. Това е съдбата на всички. Пътнико, спри и прочети. Нямаш ли време? Скоро ще имаш. Древен римски сарказъм. Пътникът бърза, но камъкът знае нещо, което той още не знае, че един ден ще има време. Нямаше нищо мое, когато се родих. Сега имам този камък, една проста истина. Раждаме се без нищо. Живеем, събираме, притежаваме. И накрая остава само един камък. Пих, живях, обичах. 3 думи. И цял един живот. Римлянинът, който е написал това, явно е решил, че повече обяснения не са нужни. Докато живях, пиех с удоволствие. Някои хора се помнят с битки, с философия, а някои просто искат да останат в историята с една чаша вино. Докато живях, ядях добре. Сега диетата е вечна. Римляните не губели чувството си за хумор. Дори върху собствените си гробове. След смъртта, диетата наистина е вечна. Живяхме заедно 30 години без нито една кавга. Една брачна история, издялана в камък. Или най-щастливият брак в Рим. Или най-голямото преувеличение. Никога не ме огорчи, освен когато умря. Любовта в древния свят често се вижда най-ясно в надгробните надписи. Понякога един ред казва повече от цял роман. Гостенино, или добро, или нищо. Някои хора не искат много след смъртта. Само едно нещо. Ако говориш за тях, кажи нещо добро. Тук лежа, не безпокоя никого. Най-краткото описание на човешкото съществуване. Тук лежа и вече никого не притеснявам. Бях роб, сега съм свободен и си почивам. Свободата е била мечта за милиони хора в Римската империя. Този човек я е получил, но чак след живота. Докато бях роб, работех за други. Когато станах свободен, работя за данъците. 2000 години по-късно, тази шега още звучи познато. Който тук уринира или се изходи, Юпитер ще те накаже. Дори в древния Рим имало проблеми с хората, които не уважавали паметниците. Затова понякога се намесвал самият Юпитер. Каквото и да беше, свърши. Кратко, трезво, без излишни думи. Помни, че си смъртен. Това е може би най-известното римско напомняне. Не като заплаха, а като съвет. Тези камъни стоят край пътищата вече 2000 години. Върху тях няма императори, няма велики победи, няма истории за империи, само хора. Някой, който е обичал, някой, който е работил, някой, който е пил вино, някой, който е живял тихо и е искал просто да бъде запомнен. Римската империя отдавна я няма.
Легионите са изчезнали, градовете са се променили, но думите върху камъка са останали. И когато ги четем днес, разбираме нещо странно. Че хората преди 2000 години са се смели на същите неща, обичали са по същия начин и са се страхували от същото, защото времето се променя. Империите идват и си отиват, но човекът остава същият. И ние, както и те, сме само пътници по пътя.